Локомотив София победи втородивизионния Коминьор с 6-0 в контрола, играна на стадиона в квартал Надежда. Треньора на червено-черните Димитър Васев даде шанс за изява на голяма част от резервите и юношите на клуба. В началото на двубоя опасен удар на Изидор мина над напречната града. В 18-та минута Цветан Генков получи извеждащ пас зад гърба на противниковата отбрана и откри резултата. Последваха силни минути за футболистите от Берковица, които пропуснаха две изгодни положения. Първо шут на Фидел отблизо излезе в аут, а малко по-късно топката срещна напречната града след изстрел с глава на тъмнокожия играч. В края на първото полувреме Преслав Йорданов засече с глава центриране на Ивайло Димитров и удвои преднината на столичани. През втората част Преслав Йорданов остана непокрит във вратарското поле, но стража на Ком отрази удара му. Калоян Караджинов също имаше възможност да се разпише, но стреляне точно с глава от чиста позиция. В 78-та минута Преслав Йорданов все пак се реваншира за пропуска си по-рано в мача и вкара майсторски за 3-0. До края на двубоя железничарите се забавляваха и отбелязаха нови 3 гола. Юношата на клуба Румен Кънчев бе точен за 4-0, а Преслав Йорданов и Кристиян Величков оформиха крайния резултат. След проверката всички футболисти, треньори и ръководители на Локо София отпътуваха за Сандански за сватбата на масажиста на червено-черните Иван Коцинов.